посрещане. Аз съм Ники Кънчев и ви се покланям. Имам честта, удоволствието да съм водещ на това прекрасно коледно тържество, на тази подадена към вас, скъпи мои, ръка. Благодаря. Тези хора, които виждате тук с нас, децата, които са малко по-нагоре, са нашите главни герои днес. Днес те не са в домовете, а са сред нас. Днес имаме честта да приветстваме с добре дошли точно тези наши гости. Благодаря ви, да ги аплодираме. Възрастните хора от домовете, децата от домовете. Вие сте толкова специални, ние сме толкова щастливи, че сме тук сред вас. Събрали в себе си мъдростта на времето, с достоинството, което носят, те крачат по нелекия си житейски път, приели съдбата си, която за съжаление не е техен избор. И въпреки всичко, и това се вижда сега, в очите им грее любов, топлина, сърцата им топтят в ритъма на деня. Отново аплодисменти за вас, скъпи мои. Ние се учим от вас на смирение и мъдрост, учим се да бъдем добри. Вие ни учите да сме хора. Затова днес, тук в Пазарджик, сме се събрали да празнуваме човека. Неговата значимост, уникалност, неповторимост. Негово величество човека. Имам честта да ви представя нашите специални гости и да кажем добре дошли на децата от Дом за социални грижи в село Лисичово. Къде сте? Помахайте с ръка. Ето ги, шампиони. Аплодисменти за децата от Дом за социални грижи от Пазарджик. Благодаря. Децата от Дом за социални грижи Пловдив. Център нападатели. Браво. Възрастните от социален дом село Главиница. Да ви видим. Браво. Възрастните от социален дом Гаврил Кръставич Пазарджик. Благодарим, благодарим. Също така пристигнаха наши приятели от Звъничево. Къде сте? Звъничево. И още един дом от Пазарджик имаме днес, които дойдоха. Да ги аплодираме и тях. Както се вижда, държите турбите, получихте своите многобройни подаръци, имахте възможността да се снимате и да се насладите на празничната атмосфера в фоайето на залата. Тук е мястото да благодарим на всички спонсори, които направиха това възможно. Наистина да аплодираме нашите партньори, нашите спонсори. Дами и господа, още веднъж добре дошли в голямата коледна пазарджишка инициатива да откриеш семейство за Коледа. Поклон за вашата добрина и съпричастност. Наистина ви благодарим. И така, време е обаче да ви представя две дами, които са организаторките на това прекрасно събитие. Те са майка и дъщеря. Да, майка и дъщеря. Творчески тандем. Те са потомки на Бенковски. Да, на Георги Сава Бенковски. Точно така. И те възприемат нашата национална идентичност като свое верою и върват с него напред. Те са създателките на колекция Род, художничката Радина Росенова и писателката Бояна Илиева. Да ги аплодираме. Момичета, тук ли сте? Боянка виждам. Дай да я аплодираме. Ето е. По-смело, по-смело. Ела при мен в центъра. Просто да я аплодираме. Къде е Радинка? Ще дойде, рано или късно. След 25 години в чужбина, те решават да се завърнат в нашата страна. През 2020 година Радина представлява България на световното изложение на художниците в Дубай. Нейната картина Българска магия е избрана в топ 10 на изложението измежду 1500 произведения на изкуството. Ето. Ето я, бе. Покажи се, бе. Покажи се, тя се крие тук. Дай, елате видим. Тук, на светло. Който не те познава, да те види. Благодарим. И така, в момента наистина виждате картината Диптих Българска магия. Като вижда преклонението на света пред българските багри и мотиви, Радина създава колекцията Род, за която ви казах, Род като родина, като роднини, Род, включваща платна
изрисувани от автентични шевици от нашите 28 административни области. Ето ги. Тази картинна колекция представлява и бе изложена в почти всички музеи на България, както и в Народното събрание на Република България. Най-голямото признание обаче след Дубай дойде от Брюксел, където картините са изложени в сградата на Европейската комисия по случай националния празник на България 3 марта. Там имаме ли снимчите от там? Пусни нещо. Пусни нещо от Брюксел. Всичко от Брюксел. Добре. Това са част от картините. Естествено, шипка с величествената канатица. Виждате шипка. Виждате ли центъра? Браво! Двете дами са автори на много екстериорни изложби и творби, между които и най-дълго ръчно изрисуваната шевица. 24 метра. 36 квадратни метра. Съвсем наскоро се твориха и алея на българската шевица. Ето тук в Пловдив. Техни творби може да видите и в градините на света, в Пазарджик. Тук при нас Бояна и Радина са създатели на златната колекция Род. Златни бижута с древни български символи и шевици. Целта им е да възвърнат онова родово бижу, което се е предавало от поколение на поколение. През изминалата година, слушайте, приятели, по покана на Световната асоциация на интелектуалната собственост, те представиха България в Женева, Швейцария, именно с златните бижута. Ето, част от златните бижута на колекция Род. Следващия им съвместен проект, на който и вие ще станете свидетели днес, това е книгата Жажда на Бояна Илиева с илюстрации на Радина Росенова. Майката пише, дъщерята рисува. Ето тази книга днес е нашия голям приятел. Днес ще може да чуете откази от Жажда. Ще се преживеете тази книга. Има разкази в нея и наистина вие ще може да се насладите. И всичко това, което показахме в няколко слайда, и аз изчетох за 2-3 минути, е сътворено само за 5 минути. Извинявам се, само за 5 години го. Представихме го за 5 минути, иначе само за 5 години двете успяха да направят всичко това, да ги аплодираме. Още веднъж се забавлявайте с сътворената от тях програма. Много артисти имаме. Имаме микрофони, китари, ще чуете някои от най-готините изпълнители в България. Но първо да се върнем към корените, към нашата родина. Сега, дами и господа, представителен танцов състав Чавдар при Младежки дом Пазарджик. Тяхното първо изпълнение, майстор, да ги пускаме. Как пропнете!
Силни аплодисменти! Представителен танцов състав Чавдар към Младежкия дом. Чудесни, чудесни, чудесни! Силни аплодисменти! Аз им обещах, че ще се снимам с тях. Жоре, готов ли си? Една снимка. Чакайте, бе. Къде отивате? Аз водещ ли съм или не съм? Сега, по-важната снимка, която искам да направим, ще импровизираме. Идете, поздравете възрастните хора от първия ред. Айде, идете ги поздравете, да прегърне всяко дете по един възрастен човек. Нали? Така. Дами и господа, продължаваме. Това е да открие своето семейство за Коледа. В Пазарджик насъдихме се на тези прекрасни деца, на тяхната енергия, а сега следва разказа Родина от книгата Жажда, за която ви говорихме, в изпълнение на автора Бояна Илиева. Една от нашите прекрасни дами организатори, Фондация Род. Аз първо искам да ви се поклоня на всички вас и да ви благодаря, че сте тук. Защото днеска, както казва и нашия прекрасен водещ, ние празнуваме човека. И нека тази човещина в тези прекрасни коледни дни да стане заразна. Благодаря ви наистина, скъпи, прекрасни деца и възрастни хора от домове. Вие не можете да си представите колко сте силни и какъв пример ни давате. Благодаря ви. Днес ще ви представя още нещо създадено от мен и моята прекрасна дъщеря. Ето тази книга Жажда. Защото всеки от нас има някаква жажда в душата си. За любов, за щастие, за справедливост. И нека всеки, когато намери извор да утоли тази жажда, да има силата да не се отдава в него. Сега ще ви прочета един разказ Родина, тъй като хора като мене и като много други са били далеч от България. И това, което са чувствали, тук е едно парченце в гърдите, което боли. Така че следва разказа Родина. Тя отново усети познатата болка в гърдите си. Така беше от години. По-точно от годината, в която напусна родината. Отначало беше тъга, копнеж, желание, неистово желание отново да прегърне близките си, да зарови глава в косите на детето си и да усети аромата му. Това желание постепенно се превърна в болка. Беше и тежко, но най-тежко и ставаше на смрачаване. Една тиха тъга, скрита в дъха на залеза. Тогава хората се прибираха по домовете си, да вечерят, да споделят как е минал денят им. И тя се прибираше след дългия работен ден, но нямаше кой да я отвори вратата. Нямаше с кого да сподели как е минал денят. Прибираше се вечер, капнала от умора, вземаше си душ и така и се искаше да може да се отпусне и да не мисли. Но не можеше. Тогава отваряше шкафа. Там на горния рафт беше най-скъпото нещо, което тя имаше тук. Шепичка пръст от бащиния дом, завита в кърпенце, весено от майка. Една малка шепичка България, с мирис на хляб, на дом, на родина. Дълго я притискаше към гърдите си и я поливаше със сълзи, че рода и земята са най-мили. В кръв и пръст са си клели дедите ми. Затова тази шепичка пръст
Като родна майчица й беше. И където и да отидеш, в душата си носеше музиката на тази земя. И толкова много се страхуваше да ни я изгуби. Понякога се унасяше и сънуваше цъфналите ябълки на двора. Струваше й се, че усеща аромата им, но се събуждаше и се чувстваше по-сама от самотата. Тясната квартира я задушаваше и тя бягаше навън. А там срещаше щастливи, влюбени хора, които бързаха по-скоро да се приберат в домовете си. И усмивки грееха на лицата им. А тя за никъде не бързаше. В очите на децата им виждаше своето дете, как вече го приспиваше с целувка. Съмненото му тълце полека се отпускаше в скута й, а тя му разказваше приказки за феи, цветя и пеперуди. За да се разсея, започна да се вглежда в красивите витрини. Погледът ти се спря върху елегантна дълга рокля. И тогава се спомни за него. Бяха седнали в изискан ресторант, а той беше невероятен, висок, красив, елегантен. Усмивката му предизвикваше толкова трепети в очите на девойките, но той беше нейн. Дали? Може би в началото, докато го дари с дъщеря и докато той не реши, че те двете са му даденост. Той знаеше, че тя ще го напусне, но не направи нищо, за да я задържи. Полека-лека ги загуби и двете. Смехът на млада двойка пропъди спомените и те тичаха щастливи. В ръката на девойката имаше прекрасен букет. И когато се разминаваха, едно цвете падна на земята. След тях на сивият, нагорещен асфалт остана да лежи една пурпурно-червена роза. Жената се наведе и полека вдигна цветето от земята. Нежният и аромат я върна в дядовата къща, там до розовия храст, където баба и вечер разчупваше топла пита. Игриви светулки светеха с фенерчета и правиха вечерта приказна. Тракаха котленца, блееха овчици, миришеше на прясно и стоено мляко. Весело звънтяха чамъни. Някъде лаеше куче. Стадата отдавна се бяха прибрали от баша и те си знаеха дома. А тя знаеше ли нейния? Чувстваше се като птица, търсеща гнездото си, като буря тъжна, силна и бездомна. Бе затворила очи и прегръщаше родина. Без да осъзнава, толкова силно стискаше розата, че на дланите й започнаха да линеят капки кръв. Сякаш душата й се беше пръснала на малки пурпурни манисти. Една жена, една роза и път. Нощта се смели над тях и ги прегърна.
господа, имам удоволствието да ви среща с един невероятен талант, който не само пази традициите, но и ги обновява и обогатява с нови идеи. Не се страхува да съчетае звуците на миналото с модерния свят, като използва уникални аранжименти и стилове, които правят народната музика близка до съвременния слушател. Пригответе се за една вълнуваща и динамична вечер с фолклор, който пролива от енергия. Дами и господа, представям ви гласът на България. Габриела Галоева. Аплодисменти, дами и господа. Аплодисменти. Габриела Георгиева. Габриела Галориева, чудесна беше от гласът на България. Не аплодираме. И Александра преди това с изпълнението на Гайда. А сега, дами и господа, след Габи и Александър ще ви срещнем с Вили Миленина, също от гласът на България, сезон 10 от отбор Лечев. Ако сме готови, нека посрещнем вашите аплодисменти Вили Миленина. Здравейте на всички! За мен е огромна чест да бъда тук. Пожелавам весели празници, бъдете здрави, бъдете благословени и нека вълшебствата не спират.
Стреляш безпощадно, всяка дума, всеки жест, нараняваш ме. А розите имат боли и боли от тях. Не ме е страх от твоите стрели любов, а става как за друга не съм готов. Веща следиш ме постоянно, искаш ме с ръце, стреляш безпощадно, всяка дума, всеки жест, нараняваш ме. А розите имат боли и боли от тях. Силни аплодисменти, дами и господа, нека да аплодираме Вили Милевина. Тя ни описа с любов, чувство и енергия. А сега отново ще се насочим към Словото, към нашия трон. Ще чуем разказа Жажда. Ето, после ще се снимаме всички. Между другото ще помоля звездите, нашите гости да не бързат, да си направят снимка с всички деца. Така че ще чуем разказа Жажда в изпълнение на най-добрия рецитатор в България, моя приятел Янко Лозанов, актьора, да го аплодираме. Не само с фондация Род, с него работим и с фондация Нашия дом е България и с други благотворителни организации. Янко, ти си. Какво би пожелал на хората? Искам да благодаря на Бояна и на Радина от фондация Род за възможността да съм с вас днес. Да пожелая на всички ви светли рождественски празници, здраве и благословение. Първото, което ще ви кажа, е един изключителен стих на великия български поет Матей Шопкин, който се казва "Молитва от Ботев връх". Моя древна земя, побеляла от кости и преспи. Моя гневна земя, почерняла от мъка и кръв. Дай ми оня бунтовен напев на хайдушките песни и зеления пламък на знамето с български лъв. Дай ми тъмната болка на своите безпаметни рани и дълбокия плач на Марица, Огоста и Вит. Като млад богомолец издигам душата си в длани към върха на Балкана в мъгли и в балади обвит. И те моля сега, помогни ми до край да остана влюбен в пъстрите люлки на твоите нощи и дни. Залюлей ме над пропаст, приспи ме на равна поляна и сърцето ми в извор, в камбана и в меч превърни. Аз съм кръвен потомък на твоите борци и поети. Помогни ми до гроба и в гроба да бъда такъв, да живея пронизан от клетвени светли завети. В боевете за тебе да падам безстрашен и пръв. Помогни ми за тебе да пея, да плача, да страдам. С
твоя вятър и с твоите жита и реки да шумя. С твоите песни спокоен да влизам и в рая, и в ада. С твоите песни божествена, българска, моя земя. Браво! Аплодисменти! Благодаря ви. Благодаря. Желая на всички ви България никога да не напуска сърцата ви. А сега разрешете ми да споделя с вас една история, която прочетох в една книга, която се нарича "Жажда" и е сътворена от писателката Бояна. Жажда. Красива е Родопа планина. Красива и мистична. Беше прекрасен юлски ден, пътят към Сърница се извиваше и ни разкриваше живописни и омайни гледки. Под дебелите сенки на вековни дървета имаше красиви каменни чешми, от медните им чучури се лееше бистра и студена планинска вода. Много от тях подминахме, но една не можахме. Сякаш ни приканваше да спрем и да отпием глътка свежест. До чешмата имаше изворче. Посрещна ни съвършена симфония от птичи песни, жужене на пчели, ромон на вода извън на чанове. Кристално чистият въздух, изпълнен с аромат на билки и цветя, омайваше. Любов и благословия се лееше над водата, а тя течеше бистра и студена. Заедно с нея, сякаш от недрата на земята, течаха приказни истории и легенди. Замаяни от толкова красота, не ни се тръгваше, като че ли невидима сила ни задържаше в това вълшебно място и искаше нещо да ни каже. Но нямаше как, пък не чакаше. Пред очите ни отново се заредиха прекрасни картини, бавно и с наслада отпивах от водата. Живот имаше в нея, живот и магия. С всяка следваща глътка в мен се надигаше желание да напиша нещо за извора, от който я напълних. Тя сякаш ми шепнеше и приканваше да споделя нейната история. Говореше ми по странен начин. Явно паметта на водата ми повеляваше да разкажа. Беше една от онези вълшебни нощи, която неусетно се спуска над планината и я обгръща с любов. Безброй звездици игриво трепкаха по нощното небе, луната сияеше, млечно-бялата й град осветяваше горските пътечки и свенливо се оглеждаше в реката. Танцуваше и грееше на поляни пълни с омайни билки и дъхави цветя. Тази нощ ароматът им беше най-силен и беше тъй силен, че беше нощта срещу Еньов ден. Не му се спеше на гора. Стадото му отдавна бе притихнало, само кучетата обикаляха наоколо и неспокойно душеха въздуха. Сякаш долавяха нещо непознато. Магия имаше в тази нощ, а тя почти бе превалила. Скоро щяха да пропеят първи петли. До семикъщата имаше голям бялен камък, всяка вечер на него присядаше снажният момък и свиреше ли свиреше, а кавалът му разказваше приказни истории за срещи и раздели, за змейове и самодиви, за мерак и любов. Планината отдавна бе негов дом. Тук при стадото и горските животинки му беше най-хубаво. С тях се разбираше по-добре, отколкото с хората. Много злоба се беше събрала в душите им напоследък. Тук от високото гледаше родното си село, даже бащината си къща разпознаваше. Преди години се спомина баща му и му остави стадото. Нямаше такова стадо в околията. Гледани бяха овчиците, млечни и вакли. Много мещерии се навъдиха да ги купят, но Горан отказа да ги продаде.
Тогава завистта на хората започна да го задушава и той подкара стадото към планината. Къща имаше там и към нея 2 стаички. Постегна ги, боядиса ги, бели перденца се киприха на прозорците. Майка му ги бе такава. И тя, сиротата, остана сам саминка в бащината му къща. Той всяка неделя слизаше в селото да я види. Мила му бе, пък и той на нея едничък беше. Напоследък не го ловеше сам. Реши да се изкъпе в реката и от изворчето вода да си на нея. Стъпваше бавно, сякаш се боеше да не наруши спокойствието на нощта. Мравки, завързани на някъде, пресичаха горската пътечка, бръмбари надничаха и зад тревичките птички огласнаха планината с песните си. Стана му леко на душата, хубаво. Стигна реката и съвлече ризата си. Майка му с голяма любов му я беше ушила и с още по-голяма я бе излезала от фино платно, което сама бе изтъкала. Пък и той ходеше винаги чист и спретнат. Хубавец беше Горан, левент, буйните му черни коси се спускаха над дълбоките му сини очи, плътните му устни често се разтваряха в красива усмивка и разкрасяваха белите му зъби. Всичко си имаше, само дето самотата започна да му натежава. За невяста закопня душата му, искаше му се гнездо да свие, свое гнездо. Все още си нямаше изгор, пък и къде ли щеше да я намери? Тук, в планината. С тези мисли стигна до реката и тъкмо щеше да се наведе да изпере ризата си, когато до сами водата видя чуден венец от красиви горски цветя, майсторски изплетени от нечии сръчни ръце. Метна ризата на рамо и вдигна венеца, а той като че оживя в ръката му. Магия някаква имаше в него. Пулсът му се очисти, главата му се замая, наведе се на краката и наплиска лицето си. С вода имаше чувството, че изгаря. С бързи крачки тръгна към изворчето и тогава чу. Весел смях се носеше от близката поляна. Тихо се приближи и пред очите му се разкри чудна клетка. Приказно красиви девойки в бели ризи танцуваха боси по росната трева. Хванати за ръце се носеха в лудешки танц, а смехът им звънтеше над планината. На главите си имаха приказни венчета, които сякаш усмиряваха буйните им руси коси. Само една си нямаше венче. Тогава Горан осъзна, че в ръката си държеше самодивски венец. Много истории бе слушал за самодиви, затова побърза да се отдалечи, но тя вече го бе видяла. Морна и задъхана застана пред него. Гърдите издуваха бялата риза, сякаш напираха да излязат. Едва се поемаше въздух, черните очи горяха, буйната й коса беше се разпиляла като сноп житни класове по раменете й, а рубинените й устни едва помръдваха. 2 пъти се преобърна сърцето й. Кой бе изпратил този красив момък на пътя й? Гледаше го право в очите, а той като вкаменен, онемял и замаян, стискаше венеца в ръцете си, беше запленен от красотата и много бе слушал за самодивската хубост, но сега, сякаш самото съвършенство стоеше пред него. Тя усети объркването му и посегна към венеца си, той бързо го тръпна. Звънлив смях се разнесе наблизо, а крайчица на окото си той видя нейните дружки, вкупчени в края на поляната. Те ги наблюдаваха с любопитство. Дълбоките му сини очи потъмняха. Той изследеше всяко нейно движение. Знаеше, че не трябва да я гледа в очите, защото самодивите могат да убиват с поглед, но нямаше сила на земята, която да го откъсне от очите й. Беше като магиосано това приказно създание. Светът сякаш спря да се върти, всичко замря. Тя леко пристъпи, протегна към него изящните си ръце и милно потуна. Дай ми венчето си. Как те викат, девойко? Божена. А тебе как те викат? Горан са нас. Горан едва чудо помоли тя. Върни ми венчето, че ще стана за смях пред посестрените си. Ако ти го дам, ти какво ще ми дадеш?
Сякаш се поусвести Горан и набра смелост. Ярост проблесна в погледа й. Как смееше той да й говори така? Явно този момък бе не само красив, но и безразсъдно смел. Стига да пожелая, тя можеше само с поглед да го убие. За втори път нещо трепна в сърцето и сведе поглед в небето и земята бушуваха от гърдите й. Смъка се овладя, когато отново вдигна очи да го погледне в тях. Имаше сълзи. Какво ще ти дам в замяна ли едва подума тя? Клетва ще ти дам. Самотивска клетва. След 1 година в нощта преди Енов ден ще ти пристана. Притъмня пред очите му. Сякаш вихрушка го завъртя и понесе, когато се свести, беше на поляната пред къщата. Слънцето се бе вдигнало високо. Овчиците жално блееха, кучетата странно мълчаливи бяха налягали до него. Горан бавно се надигна и смъка се добра до стаичката си. Занизаха се тъжни дни, залиня Горан се търсеше дебели сенки да запладни стадото. Наоколо танцуваха пеперуди и жужаха пчели и с наслада пиеха дъхъв нектар от лековите билки. Птици и щурчета се надпяваха, но той, унесен в мисъл, не сещаше тази красота. Не беше болен, а болен. Меракът го пиеше. Сили нямаше вече. Където и да ходеше, каквото и да правеше, тя беше пред очите му, в огън гореше, жадуваше, натежала бе сърцето му. Любов бе това любов. Все по-често ходеше до извора. Студена вода пиеше, жаждата си да отули, ала жаждата не го изпиваше. Кавалът му по цяла нощ не замлъкваше. Тъжни песни се носеха над планината. Чуваше ги и майка му и все по-кахърна ходеше по двора. Чедото си жалеше. Така се нижеха дните бавно в полусън. Броено време беше. Накрая и то си стъркули наближаваше Енов ден. Горан продължаваше да се мята между страха и надеждата, докато я виждаше как идва протегна на белите си ръце към него. Последващия миг нещо му казваше, че няма да я види вече. Настъпи дълго чаканата нощ. Той се окъпа в реката. Нов кат дрехи сложи. Бялата му риза потрепваше в нощния ветрец. Бавно тръгна към самодивското сборище. Знаеше едно скришно местенце. Придей си там и зачака. Не след дълго. На поляната се появиха около него 10 девойки в бели роби, препасани с зелени коланчета, а на главите им чудни венци. С босите си носе газаха росната трева и се смееха. Хванати за ръце, се понесаха във вихрен танц. Вятърът носеше смеха им далеч из планината и се заиграваше с буйните им коси. Напразно се взираше Горан, напразно гледаше девойките. Тя не беше там. Нямаше я на реката, нямаше я на извора, нямаше я на хорото, нямаше я. Пробяха първи петли. Силен вик се изтръгна от гърдите на самодивите. Те плеснаха с ръце и изчезнаха в гората. Снопи от светлина. Стъпи се и последната му надежда. Тежки сълзи се стичаха по лицето му. Беше съкрушен. Едва пристъпваше, смъка влачеше краката си по горската пътека. Чу се кучешки лай, после завреяха агънци, наближаваше къщата. Замъглени от сълзи очи стигна до поляната, тук пред къщичката. Там на тревата бе просната снежно-бяла риза, а луната свенливо грееше в нея. Сърцето му спря да бие. Опитваше се да се поеме въздух. Смъка вдигна очи и я видя. Стъпила на камъка, гола, неземно красива. С развети от вятъра коси с чуден ветрец. Свенец в ръцете чакаше на неговата самотина. Горан се свлече на тревата и промълви името й, като шепот, като вечност.
Нейде в далечината свиреше кавал. Тъжна мелодия се носеше над планината. Навярно тази нощ друг овчар безсрещнал своята самодива. Във въздуха сякаш имаше магия. Беше енергия. Борова смола и горски гъби, мащърка и бял равнец, тихо стъпна майко по градта ти, на главата приказен венец. По росата ти зарана, кръшни самодиви танц творят, чудни песни в момните градстейли, трепетни сърцата горят. Бояна!
Аплодисменти, дами и господа. На земен глас Габриела Галориева. Благодарим за това изпълнение на The Emotional Project и Стефка Костадинова. Да. Саботинова, притури се планината. Така, дами и господа, продължаваме с нашата празнична програма. Вие ни намерихте нас, ние ви намерихме вас да откриете семейство за Коледа. Сега ще откриете едни млади звезди на България. Прекрасната Ника е от Пазарджик, а пък Тино е финалист за гласът на България и притежател на един от най-уникалните мъжки гласове. Нека да ги поканим с вашите аплодисменти Ника и Тино. Те ще ни зарадват с 3 свои авторски песни. Ника първо ще изпее "Ако не съм за теб", ще имаме дует "Утре ще опитам" и накрая Тино с "Мисъл". Да ги аплодираме! Ника и Тино! Много ми е драго, че сме тук с вас тази хубава вечер. И че сме си народна земя. Ти си народна. Аз съм си народна. Как сте, Пазарджик? Ники ми даде един бомбон за смучене за гърло по-рано. Така че няма да пея първата песен. Си да измуча първата е на Надежда Ника. Моля ви, аплодирайте силно нашите организатори днес и благодарим за поканата страшно много. За повода да дойде тук и за повода вие да сте тук. Имаме
една песен, на която бях започнал да пиша музиката и текста, но когато я показах на Ника, тя веднага изпя най-красивия припев, който има изобщо, да знаете, ако не знаете, че нейният припев е най-красивия на света. Той е за песента "Утре ще опитам" и припева е "Днес не мога, утре ще опитам да не те обичам", и обикновено към средата на песента караме хората да го пеят. Имайте го в предвид. Един път не значи нищо, после идваш и ми взимаш всичко. Мога ли, зная ли, че Да не искам нищо, ти не даде и това. Помня, че искаше да ти кажа още нещо? Бягах твърде често, виждам, че повече няма. да идваш без причина, да си играеш с мен, знаеш ли? Казвам си, днес не мога, но утре ще опитам. Да не те обичам, днес не мога, но утре ще опитам. Да не те обичам. Страхуваш се, че искаш още много, мислиш твърде дълго, правиш твърде малко, липсваш твърде силно. Сам само да признаеш, че горим. Искам да те има да си тук, не искам да си в ръце на друг, но не искам да очакваш още. Обещал съм си да няма после. Не си честен тук за теб, когато те няма тук за мен. Няма да очаквам вечно, искам да ми кажеш нещо, но ще чакаш втори знак. Нима не искаш да се случи пак. Времето ли ще покаже, знам отново ще го кажеш. Днес не мога, но утре ще опитам. Ще опитам Да не те обичам. Днес не мога, но утре ще опитам. Имате още веднъж да го научите. Днес не мога, но утре ще опитам. да не те обичам. Днес не мога, но утре ще опитам. Да не те обичам. Може ли да чуя вас? Не мога, но утре ще опитам. Да не те обичам. Днес не мога, но утре ще опитам. Да не те обичам. Днес не мога, но утре ще Опитам. Да не те обичам. Да ги подкрепим. Днес не мога, но утре ще опитам. Да не те обичам. Днес не мога, но утре ще опитам. Да не те обичам. Днес не мога, но утре ще опитам. Утре ще опитам. Да не те обичам. Днес не мога, но утре ще опитам. Да не те обичам. Значи имам едни много лоши новини за по-младите нагоре. По-възрастните тук бяха най-живи.
Взимайте пример. Благодарим ви много. Имаме още една песен за вас, ако сте съгласни. Защо когато сме сами желаем да сме с някой? Защо когато сме с някой се чувстваме сами? Не можем ли да си простим? Не можем ли да си простим? Защо ли другият в мен е все където иска? Не може ли да бъде там, където искам аз? Дай ми свобода, дай ми свобода. Защо когато си мечташ за всичко на света, нещо в теб те спира да искаш и това? Какво изобщо искаш ти? Какво изобщо искаш ти? Не знаеш ли, че времето не чака твоите мечти и някой ден ще имаш миг по-малко, за да си простиш? Моля те, живей, моля те, живей. И всяка мисъл е цял ондан свят и всички мисли са вътре в твоя свят. Когато мислиш, че не искаш да живееш с тях, разбери ги, те не искат да са твоят страх. И всяка мисъл е цял отделен свят и всички мисли са вътре в твоя свят. Когато мислиш, че не искаш да живееш с тях, остави ги, те не искат да са твоят грях. Аплодисменти! Благодаря ви, за нас беше удоволствие. Благодаря. До скоро. Ника, Тино, нима ще ги пуснем така, да си тръгнат. Още, още, още. Имаме песни като "До поминала утопия", като "Жажда", като "Дишай". Не може да се тръгнете така, нали? Да ги аплодираме, те дойдоха абсолютно благотворително. Без хонорари, заради вас. Ники ме учил да не отказвам бис. Ма нямам представа какво още знаем заедно. Ние отдавна не сме свирили заедно. Всеки си гледа. Нещо на Лили Иванова. С неговата къща. Ако свършиха вашите песни. Не бе, ние песни имаме, но кое? Момент. Дайте ми момент. И тия хора са влюбени. Няма да се разберат скоро. Чакаме. Нямаме бърза работа. Излагаме се в момента, да ви кажа. Да ги аплодираме!
Може и нещо на графа. Отпреде на паркинга един наш приятел, един човек, който ни посрещна, много топло казваш, пееш ли Депеш Мод? Да, Жорето. Господин Георги Ибров, наш приятел. What's like violence, break the silence, come crashing into my little world. Houses broken, to be broken, feelings are intense, what's the trivial? All I ever wanted, all I ever needed is you in my arms. Words are very unnecessary, that can only do harm. Words are meaningless and forgettable. All I wanted, all I needed is here in my arms. Words are very unnecessary, they can only do harm. All I ever wanted, all I needed is here in my arms. Words are very unnecessary, they can only do harm. Благодарим ви. Следващата че дадем още по-подготвено. Благодарим. Беше удоволствие. Прекрасни сте. Супер, браво, да ги аплодираме. Сега продължаваме с нашия спектакъл-концерт. Следва нещо много вълнуващо, именно разказът "Червената кутия" от книгата "Жажда" в изпълнение отново на прекрасната Бояна Илиева. Бояна, заповядай. Между другото искам да кажа нещо за "Червената кутия". Това е разказ, писан по действителен случай, как една дама се опитваше да даде парички на един уличен музикант. Не знам колко е символично, но тази вечер има 2 червени кутии в залата и те ще бъдат оценка за нашата човещина и добрина. Така. Свечеряваше се. София бавно притихваше под загадъчния шепот на звездите. Витошка, обляна в светлина, изглеждаше нереална в празничната си феерия. Във въздуха се носеше аромат на греяно вино, ябълки и кавел. Тя се наслаждаваше на разходката си, въпреки че бе в инвалидна количка. Весели хлапета с глъщета като камбанки се радваха на снега и звънливият им смях отекваше надолу по улицата. Премръзнали връбчета се люлееха по заскръжените клонки на дърветата. Нежно мечтание я бе обгърнало и я караше да се наслаждава на всеки миг красота. Коледните лампички, като искри от шампанско, се отразяваха в очите и ги насълзяваха от щастие. До нея достигнаха откъслечни акорди на пиано. Навярно в някое заведение са поканили пианист. Тя обърна количката по посока на музиката. Някога музиката бе нейният живот. Разминаваше се с хора с зачервени от студ лица, но истински щастливи. От време на време някой ще я погледне със съжаление, но тя вече беше свикнала. Усмихна се и продължи.
И тогава го видя. Под една улична лампа, в черен смокинг, седнал пред пианото. Пианистът свиреше лунната соната. Не ръцете му, а душата му галеше клавишите. Сякаш този миг той и Бетовен отдаваха почитта си един към друг. Хората бяха като омагьосани. Стояха и не помръдваха. На пианото бе поставена червена кутия, която като кинжал се забиваше в сърцето на пианиста. В нея хората слагаха оценката си за неговия талант. Изведнъж те се размърдаха и изториха път на жената в инвалидна количка. Снежинките като бели пеперуди кацаха по дългото и черно палто. Тя искаше на всяка цена да стигне до пианото. Целта й беше червената кутия, която като капка кръв се аленееше на пианото. Най-седне тя достигна до нея, бръкна в джоба на палтото си и извади банкнота от 10 лева. Това бяха последните й пари. Тя щеше да гласува, да гладува, но тази вечер нахрани душата си. Пианистът се обърна към нея, хвана ръцете и падна на колене. Тази сцена е върна назад в годините. Главата й се взреви от аплодисментите на публиката. Тя току-що брилянтно бе изпълнила ролята на Тоска в Миланската скала. Какви години бяха само? Блясък, слава, пари, почитатели. Какво повече можеше да иска? Но тя не беше щастлива. Там, в сърцето имаше едно малко парченце, което нито славата, нито парите можеха да запълнят. Едно малко парченце България, което болеше. И тя се върна тук, през земята, при корена. Всички я гледаха странно и я питаха защо го направи. Но тя искаше да се наслади на красотата на родината. Не след дълго парите й започнаха да намаляват. На много места ходи да пита за работа. Дори и в операта. Питаха я кой я изпраща. Тогава тя се примири. Не след дълго я блъсна кола. Един надрусан младеж не я беше видял. Добри хора й купиха количката и й даваха по някой лев. Лекарите й даваха шанс да проходи, но тя като че ли вече не искаше. Но тази вечер всичко се промени. Тя отвори очи и видя мъжът пред себе си. Толкова благодарност имаше в погледа му. Сълзи премрежиха очите. Направи опит да се поклони. Пред таланта му, пред смелостта му да излезе на улиците и да свири музиката, която обича. И в този миг нещо се надигна в нея. Опустошителен порив за живота. Тя отметна шала от красивите си дълги коси и запя. Запя така, както никога досега. Аве Мария се разнесе в тихата силна нощ. Тя дори не разбра как се изправя на крака. Божественият ти глас се приплете с звън на камбана и полетя там, при Бог, за да измоли милост за творците. А луната продължаваше да свети в червената кутия. Thank you.
Нека аплодираме Венера Мелеки, пристигнала специално за нашия концерт. Бяхте невероятни. Благодарим, че бяхте толкова топло за тези хубави, топли хора. И така, скъпи приятели, има много земи, в които можеш да живееш и само една, без която не можеш да живееш. Ще чуете разказа Земя в изпълнение на неповторимия Янко Лозанов. Земя. Има много земи, в които можеш да живееш, и само една, без която не можеш. Земя, чиято кръв те вика. Земя, в която почиват детите ти. Земя поругавана и превръщана в пепелище, но винаги възкръсвала заедно с несломимия дух на своя народ. Народ поил корена си с кръв, пот и сълзи. Народ обречен да прибъде. Знаете ли къде е земята на българите? Там, където на изгрев пеперуди се опиват от аромата на рози и свенливо се оглеждат в кристалните води на езерата. Там, където птици огласят планината и песните им звенят в душата ти. Там, където се губиш в безкрайната синева на простора, а вятърът още носи неземната музика на Орфей и нежно гали скалите с нея. А те, умилени, разнежени, плачат и потича вода, жива вода. Там, където сръчни девойки везат любовта си в ширици, везат и наричат, където момци песни юнашки пеят, а заиграят ли, земята трепери под носете им. Земята на Спартак, на Сефт и Аспарух, на Калоян, Борис и Симеон, нашата земя, българска. Древна и мистична е тя. Погледнеш към корията и сякаш някъде там между дърветата шибил все още се взира в очите на Рада. Прехвърлиш Балкана, а Моканина току заплатнело стадото с премрежен поглед гледа след каруцата с болната номка и търси бялата лястовица. Ех ти планината! Разлюбил е Манол сребърните чанове, а до него притихнала като кошута Елица чакаше съдбарите. Какви времена! Времена славани и разделани. Приказна е тая земя, приказна. Всяка година хиляди българи отварят раклите, обличат носиите и тръгват към планината. Спират се под вековните и дървета, сякаш нещо ги вика, нещо ги тегли натам. Магия има в земята ни. Земята на корена. Слънцето свенливо се усмихва през склоните на дърветата и огрява поляните, а те сякаш оживели трептят в чудни багри. Мъже, жени и деца, облечени в красиви носи, пеят, танцуват и се смеят. Слънчеви зайчета играят с пендарите, затрептели на момини пасли. Ручат гайди, вино се лее, бавно се въртат черметата. Вият се кръшни хора, стари и млади, сплели ръце се носят във вихара на танца. Весела детска глъч се чува от всякъде, а други, насядали по земята, сладко-сладко хортуват. Чанове пригласят на гайните, бият тъпани, песните стават все по-омайни, хората все по-ситни. Девойките извиват кръшни снаги, а момци закачливо ги затират. Слънцето се заиграва с багрите и рисува чудни картини. Навсякъде гистосия, навсякъде красота,
пукне пушка, морен сокол пие се понася над поляните, а жребецът на залеза препуска, развял огнена крила и носи вечерта със себе си. По склоновете на планината примигват лампички, сякаш бродират шивици по снагата й, селцата сгушени в полите и полека притихват, лумват огньове, пукат съчки и се пръскат, като че ли светулки танцуват своя неземен танц, думкат тъпани, пищат гайди, идат местинарите с бели ризи и икони в ръце, обгърнати в таинство. Те стъпват тежко, с преклонение обикалят около огъня, босите им нозе бавно нагазват в жарата, ситно пристъпват напред и издигат ръце нагоре, после отстъпват назад в поклон до земи. Устните им мълвят магични, непознати слова. Телата им се изливат в чуден танц, танца на вярата, чиято сила покорява огъня. Те са се врекли на нещо по-голямо от тях, врекли са се на Бога. Вихрят се искри под носете им, играят местинарите и пророкуват, стъпят в огъня и благославят, танцуват древен танц, ритъма на който гори в сърцата им. Бавно се покланят и полека изгубват се в тъмнината. Замъкват гайди и тъпани, повява лек ветрец, припламват искрици. Всичко е като сън, нереален, омагьосващ и мистичен. Отново засвирнат акордеони, кларинети, гатулки, завиват се кръшни хора, малки и големи сплети ръцете си танцуват, извезаните ръкави на белите им ризи греят с чудни багри, нежни погледи, дъх на борова смола и игриви усмивки. Бавно догарят огньовете, притихва планината, уморени, нещастливи, препълнени от любов сърца. Всички са налягали един до друг на майката земя, а тя се радва, че усеща пулса на чедата си, покрита с приказни неземни цветове от черни китенци халища. Умилена им благодари. Тази свещена земя приютила дълбоко в градта си корена български. Тази земя, която не спира да го пои с живителни сокове и да го пази ревностно, така както може да пази само една майка. Боровете горди и смълчани бдят на тази красота. Само от време на време ревниво пропускат усмивката на някоя любопитна звездица. Цари божествено спокойствие. Само шевиците продължават да пеят своята древна космическа песен, а земята тихо им приглася. Земята на българите. Бояна. Янко, да го аплодираме. Божествен глас и божествените думи на Бояна.
приятели, бих искала да ви кажа няколко думи. Не губете себе си заради някой друг. Бъдете себе си, дързайте и мечтайте. Благодаря за поканата на Бояна Илиева и на Радина Росенова. Весели празници! Аплодисменти! Габи Галориева. Ще се поговорим малко е така. Сега отново ще имаме танцов поздрав от вече порасналите деца на представителен състав Чавдар.
Аплодисменти! Млади чардарци! Скъпи мои, останете сега тук, останете при нас. Така един полукръг да направим и да поканим всички артисти, които участваха в днешния концерт, защото сме на финала. Заповядайте да ги аплодираме всички тях. Ето и българското знаме идва. Абсолютно. Чардарците вземат знамето. Давам думата на двете прекрасни дами, които организираха всичко това за вас. Радина Росенова и Бояна Илиева. Само две думи ще кажа. Няма да ви бавя повече. Много хора не питат защо правим всичко това. Аз ще ви отговоря с една песен. Всички ние, които сме тук, ще отговорим с една песен. Защо го правим? И ви моля, пейте заедно с нас.
Аплодисменти, дами и господа! Вили Миленина, група Шик, аз просто те обичам. Посланието на Бояна, на Ради и на всички нас от Фондация Род. Много ви благодарим! Страхотна топла Коледа да имате! Да сте ни живи и здрави! И ние ви обичаме! Да им се поклоним! 3, 2, 1, сега! Чао, до следващата Коледа, когато отново ще откриете вашето семейство за Коледа тук в Пазарджик. Благодарим! Чао!